Здравейте, аз съм доктор Радослав Тошков. Темата, която днес ще анонсирам, е именно тема, която няма как да бъде разказана 5, 10, 15, 20 минути. Това е само въведение в неосъзнатата сила на хормоните. Необятна тема, повярвайте ми. Много от вас не са се замислили какво стои всъщност зад хормоните и че всъщност ние дължиме всичко хубаво и някаква част лошо на тях. Но предимно дължиме здравето, живота, емоциите си, желанията си именно на хормоните. Какво да очаквате в днешната тема? Ще бъда оптимално кратък, защото, както обясних, това ще бъде част от една поредица с различни теми за хормоните. Днес ще бъде базова информация. И за това, за да не забравям, съм си записал конкретни неща, които искам днес да ви споделя. И това е: какво са хормоните? Кратко и ясно. Трябва ли да се страхуваме от хормоните? Какво дължим на хормоните си? Синергията на хормоните в тялото ни. Кога трябва да коригираме? Кога трябва да започнем с корекцията на хормоните си? Спецификата на хормоните съобразно пол и възраст. Хормоните и хормоналните метаболити, нещо, което малко се знае и се говори за това. Какво влияят хормоните върху тялото ни? Храна, начин на живот или евентуално дефицити. Хормонални терапии, в частност биоидентичната хормонална терапия. И какви теми да очаквате в последващите видеа, свързани именно с хормоните. Започвам кратко и ясно. Моята история с хормоните е необичайна. Никога не съм мислил, че ще се занимавам в тази част на ендокринологията. Ще разделя ендокринологията, класическата, от това, което аз правя, защото аз работя функционална медицина, свързана с именно с натурална терапия с хормони. Имам личен пример в семейството ми, сред приятелите ми, които са стигали до нуждата от това да бъдат лекувани с хормони, и като всеки един лекар имал известен респект към хормоните, съм се дърпал в някаква степен. В един момент осъзнаваш колко необходимост имат хората да бъдат коригирани. Да не говорим за днешното време, в което живеем, когато, за съжаление, начинът на живот, храната ни, външните обстоятелства променят хормоналната система, която е изключително чувствителна. И затова 10 години от този момент назад аз навлезнах в хормоните. Имах необходимостта да се уча от сериозни имена и съм споменал името на Тиери Арток в Брюксел. Това беше един силен старт за мене и от тогава продължавам да се поддържам и да чета негови лекции, да посещавам други, много други автори в цял свят. Хормоните са едни малки молекули, които дирижират нашето тяло, нашето здраве. В някакъв момент си казваме, това са всъщност цикъл, хормонални смущения или пък либидо. И общо взето хората дори затварят темата в много елементарен диапазон от информация. Но всъщност знаете ли, че на хормоните дължиме наистина всичко прекрасно? Знаете ли, че хормоните ни държат да сме активни, да сме фокусирани, да сме с силна памет, да имаме желания, да имаме силно либидо, да имаме здрава, силна мускулатура, да изглеждаме наистина с уникално лице, да няма бръчки, да спим добре, да си почиваме добре. Неизброимо е това, което може да се каже за хормоните. Хормоните не са просто полови хормони. Хормоните са всичко, което синхронизира в тялото функциите ни. Отделят се от класически ендокринни органи, хипоталамус, хипофиза, надбъбречни жлези, полови жлези, панкреас. В смисъл, човек може да търси в анатомията, аз няма да навлизам в това, именно тези взаимовръзки. Но всъщност тези малки молекули, освобождавайки се след сигнал от всяка една клетка, дават своите нареждания, своите задачи, какво да се случи, как да се случи. Дали този хормон достига до мястото, дали той е достатъчно, дали се разрушава по пътя си. Ето това е спецификата и това е идеята на функционалната медицина именно в тази част с хормоналните терапии. Трябва ли да се страхуваме от хормоните? Не, не трябва да се страхуваме от хормоните. Трябва да имаме респект към хормоните. Това го казвам, защото когато съм с пациента и се загатне темата с хормоните, аз задължително снемам
статус, който е свързан с хормоните на моите пациенти. Много от тях имат веднага дистанция, вземат отбранителна функция. Не, аз не искам, притеснявам се, да не надебелея, да не се получа тук усмяване и така нататък. Ето това е, че ние всъщност сме свързали хормоните именно с техните негативни действия и, разбира се, с лошата практика по отношение на хормоните. Защото всъщност хормоните, вижте, това не е просто синтетика, която отиваш и си купуваш от магазина, разбира се, аптеката, така, и прилагаш върху себе си, не знаеш кога и как или какво се е случило с тялото ти, влизаш в хормоналната система, грубо, с лакти, и това може да доведе, разбира се, до негативи, които са неочаквани, нежелани. Много пациентки чувстват комфорт, когато приемат противозачатъчни хапчета, но те дори не знаят какъв е негатива след това. Какво се случва и всъщност тази намеса, груба намеса върху тяхното тяло има последващи ефекти. Това е един обяд, който винаги по-късно ще си платите. Съжалявам, че го казвам, точно тук трябва да се страхувате. Трябва да се страхувате от неграмотно въздействие върху вашата хормонална система. Но когато ние се храниме, когато общуваме с слънцето извън външната среда, когато приемаме някакви добавки или фитохормони, ние получаваме ефекта върху тялото си без дори да осъзнаваме. Когато отиваме и спортуваме, ние стимулираме мускулатурата си и получаваме стимул именно в хормоните си. Когато правиме любов с партньора си, именно това се случва. И когато гушкаме партньора си, колкото и рядко да се случва, нали, ние отново въздействаме с освобождаването на хормони. Тоест всичко това отново са хормони. Защо се страхувате от тях? Вие трябва да бъдете респектирани, трябва да знаете, че всъщност това може да се управлява. И именно на това всъщност дължиме много качества и много хубави неща в нашата хормонална система. Както изборих преди малко, да се чувстваме красиви, да имаме желания. Ето това са ефектите, които очакваме. Знаете ли, че нашата храносмилателна система образува хормони? Знаете ли, че нашите микроорганизми работят за това? Знаете ли, че черният ни дроб се справя с огромна част от метаболизирането на хормоните? И всъщност ние реално ще почувстваме ефектите от тези органи върху хормоните си. Синергията на хормоните е ключово важно нещо в този тип медицина. Не трябва да се разглежда органа като автономен. И това съм го казал много пъти. Дали ще бъде за именно за тази функционална ендокринология или ще бъде за храносмилателния тракт или ще говорим за мозъка си, органите ни работят в синергия, така и с хормоните. Не може да лекуваме щитовидна жлеза, без да сме съобразили, че тази щитовидна жлеза се влияе от половите хормони. Ще дам примери. Естрогените форсират и нарушават функцията на щитовидната жлеза, ако не са добре хармонизирани, т.е. могат да тласнат към хипофункция. За сметка на това, прогестеронът да подобри. DHEA, един ключов важен хормон, който се освобождава от надбъбречна жлеза, да ви подобри статуса на щитовидната жлеза. За сметка на това, силният адреналин, страх могат да предизвикат, или в случая кортизол има предвид, да предизвикат блокиране на щитовидната жлеза и тя да има нуждата от компенсиране. В същото време, знаем ли, че мелатонина ще ни вкара в такова състояние, в което хормоните ще почнат да се подреждат. А всъщност мелатонина е свързан с серотонина. Именно през деня, когато сме щастливи, когато сме енергични, когато сме усмихнати, когато сме фокусирани върху работата си и получаваме и произвеждаме много серотонин, къде? В червата си, вечерта той ще стане мелатонин. Тоест за тази синергия ще говоря в следващите видеа. Както ви подхвърлих няколко тизера, това всъщност не може да се подреди. Вижте, това е огромна тема и наистина я оставим за един по-късен етап. Така, кога трябва да започнем да коригираме хормоните си? Това е изключително специфично нещо, което трябва да се каже. Някои пациенти имат нужда да бъдат коригирани още в ранна детска възраст. Това е наистина специфично. Тук е ендокринологията, класическата ендокринология може наистина да бъде много полезна, може да ни помогне да отдиференцираме конкретният случай, конкретният проблем. Но всъщност имайте предвид, че биологичният часовник е най-важният коректор за това. Ние сме най-силни хормонално, ендокринно
27 до 30 годишна възраст. Тоест, нашата крива на хормоните винаги стига до един пик, след което започва да спада лека по лека. Тоест, ние започваме да чувстваме хормоналните дефицити след тази възраст и те винаги имат кривата надолу. Именно в тази и функционалност ние можем да проследиме, ще го повторя, да проследиме, защото е много важно да мониторираме добре тялото си, да познаваме методиките, с които трябва да се проверят хормоните и те съответно да бъдат сложени на везната. Възраст, пол, начин на живот, тегло включително. Не може да просто да измерваш хормоните с един класически референтни стойности, които са от до и това е всичко. Тоест този неудовлетворен предмет срещу тебе всъщност има от до. Но всъщност този пациент не се чувства добре в тези положителни за резултатите му референтни стойности. Той е в диапазона, в който се чувства изморен, изтощен, без желание, с проблеми с косата, с проблеми с кожата си, с проблеми с ногтите си. Логично е ние да чуеме неговата история. Така че, кога ще започнем да коригираме хормоните си, всичко зависи от вашето тяло. Искате да живеете различно, искате да живеете енергично. В такъв случай, най-вероятно няма да е достатъчно само да коригираме витамините и минералният баланс и начинът ви на живот. Много често се налага да помагаме. Всъщност, ако се върнете малко по-назад, вие ще си спомните, че вашите родители на 50 годишна възраст вече имаха съвсем различен начин на живот. Те наистина бяха изморени, те наистина приключваха и се пенсионираха. А какво се случва в днешно време? В днешно време всъщност работиме динамично, работиме под стрес, работиме с много желание, работиме така че да може в един момент да започнем в крайна сметка да се изкефиме на тия блага, да имаме добра връзка и тя да не приключва на 50 годишна възраст с крайно ниско либидо и желания. Да не приключваме с лоша физика и просто да си казваме, ами то от възрастта. Ето тук всъщност се намесва най-силният антиейджинг, а това е всъщност биогенетичната хормонална терапия, която в днешно време е много, много, много силна. И много важно е да се каже, че тя е абсолютно safety. Т.е. това е по правилният начин направена биогенетична хормонална терапия. Може само да ви дава блага и да се чувствате комфортно. Пол и възраст поделих. Така че ще премина към следващата тема, която съм ви написал. Хормоните и хормоналните метаболити. Това е нещо, което също ще отделя временно всъщност. Знайте, че ние не изследваме само единствено простите хормони. Хормоните се преобразуват в нашето тяло и от тях се образуват специфични метаболити, които имат глобална функция. Ще дам конкретен пример именно по отношение на естрогенните метаболити, което много малко се тества в България. Това ми направи впечатление. Това са съединенията, които се образуват след като преминат през стандартната детоксикация, две фази в черен дроб, една фаза в червата. В крайна сметка, това, което отделяме с урината си, да, хормоните, които отделяте с урината си, могат да определят как вие обработвате именно хормоните. След като сте ги образували, било то от яйчници, било то от надбъбречни жлези, от масните тъкани, които стават също хормонално депо в един момент, практически тези съединения могат да имат негативен, сравнително негативен и разбира се, положителен и добър ефект. Тоест, точно това е много ключово и ще бъде засегнато в последващите теми. Какво влияе върху хормоналните ни нива? Влияе практически почти всичко. От това колко време спиме, от това каква храна консумираме. Вие знаете, че в днешно време животинските продукти, които изяждаме, млечните продукти, които консумираме, за съжаление са изключително хормонално богати и те могат да влияят негативно върху тялото ни. Разбира се, захарта може да разрушава тестостерона и вие да нямате достатъчно тестостерон, стресът да влияе върху нивата на естрогените, върху нивата на прогестерона, върху нивата на прегненолона, който ще ви поднася много допълнителни свойства върху музиката, върху мозъка. И практически начинът ви на живот, храненето ви, ще бъдат от ключово значение за това как вие ще се облагодетелствате именно от хормоните.
Така че аз съм направил план за всеки един от следващите ни, следващите ни теми да ви разказвам какво трябва да промените в начина си живот. За всеки един конкретен хормон. Как да го стимулирате, защото това е една от силните терапии. Натуралната терапия по отношение на хормоните. Т.е. с какви храни можете да благоприятствате хормоналния си статус. Така, стигаме до нещо много интересно. Едно от финалните ми изречения ще бъде това. И това е, всъщност, какви са хормоналните терапии. Познато ни е това, че отиваме с рецепта в аптеката, взимаме си хормон и той може всъщност да промени цикъла, да промени предменструалния синдром, да направи невъзможност за пременяването или обратно. Всъщност аз в един момент ще кажа за тези негативи, ще го знаете конкретно, но в днешната базова тема, това, което искам да кажа, че предмет на бъдещите видеа няма да бъде това. Ще бъде това как може да повлияете на хормоните си с аминокиселини, с фитотерапия, с витамини, с фитотерапия, с биоидентични хормони. Не чувствайте страх от нито една от тези теми и не се притеснявайте това да ви попречи ли да се чувствате зле. Правилното мониториране и анализ, който предстоят, за които ще ви разкажа, реално ще бъдат основата, върху която ще стъпваме. Когато вие се храните, когато вие приемате животински продукт или не такъв, вие всъщност влияете върху хормоните си, дори без да осъзнавате. Биоидентичните хормони, за които споделих, са молекула, която, хормонална молекула, която прилича и е абсолютно идентична с човешката молекула. Тоест, дали вие ще взимате растение, което ще сварите и от него ще се отдели съответният фитохормон, или ще приложите биоидентична хормонална терапия професионално с съответните насоки, смятам, че второто е по-скоро силата и по-бързият ефект. През годините съм имал и имам възможност да давам на моите пациенти и едното и другото и знам, че в моментите, в които има наистина нуждата от бърза намеса, трябва да се помогне именно с биоидентична хормонална терапия. Но практиката в моята клиника е винаги и на първо място пациента да бъде сети. От биоидентичната хормонална терапия, от всички насоки, които ще получавате за в бъдеще, могат да се повлияят жени, мъже, тинейджери. Всеки, който има нужда, неговото тяло да бъде професионално обгрижено с хормони или с начин на живот. Очаквайте моите следващи видеа за конкретните хормони, взаимовръзките и всичко, което споделих, ще бъде много детално разказано. Бъдете здрави!